България обрулена, България погазена. България линчувана, България намразена. България ограбена, снижена на колене, предсакана, разплакана със седем-вековно бреме, но красива си, куприва си, съдба си ми отровна, ти няма си, простряна си, но майка си съдбовна. Обичам те, отричам те, боля са твоите болки, прегръщам те, разгръщам те в трагични обиколки. Изправяш ме, отравяш ме. Издигаш ме духовно привличаш ме, прегръщаш ме, разбиваш ме основно, но началото и края си в космическа задявка ти, ада си и рая си и стара килимявка, подай ръка. Задръж ме в отробата си свята, разбрах, че нямам други родител на земята. Това е.